да бъде името ти, да благодарим ти, че си умрал за нас, че си страдал за нас, за да можем в Твоето име да се събираме, да се получаваме, да се насърчаваме. Ние те молиме, Господи, да бъдеш между нас, както си ни обещал. Прости ни, ако по някое време сме невнимателни. Помогни ни, Господи, да не бъдем само забравливи слушатели, но и внимателни изпълнители на Словото Ти, за да имаме и добър успех. Ние те молиме да погледнеш милостиво към нас, да ни подариш благодат и сила за говорене, за слушане, за молитва и най-вече за изпълнение на Твоето Слово. Бъди милостив към нас. Молиме Ти, Души Свят, и Ти да ръководиш това събрание и да обещане и за небесна телевизия, когато искаш, ти употребявай. Разкривай ни истината, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни и изцелявай ни в Господното име. Алелуя! Погледни, Отче Свят, и правени над нуждите, които ние ще представиме през кръвта на Исус, през жертвата на Исус и според Твоята блага воля отговори ни, но нека бъде не както ние искаме, а както е Твоята воля, Господи, защото Твоята воля е съвършената. Амин. Слава да бъде нимето Ти, благодарим Ти, бъди с нас, бъди между нас, бъди в нас, Души Святи, и слава да бъде нимето Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица поклон на името Ти. Амин. И пак започна да получава край езерото и събра се при него едно твърде голямо множество, така че той влезе в една ладия и седеше в езерото, а цялото множество беше на сушата край езерото. И получаваше ги много с притчи и казваше им в поучението си: слушайте, ето сеячът излезе да сее, и когато сееше, някои зърна паднаха край пътя, и птиците доха тъги и скалваха. Други паднаха на канаристо място, където нямаше много пръст, и скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха, и понеже нямаха корен, изсъхнаха. И други паднаха между тръните, и тръните пораснаха и ги заглушиха, та не дадоха плод. А други паднаха на добра земя и даваха плод, който растеше и се умножаваше, и принесоха кое 30, кое 60, което 100. И каза: който има уши да слуша, нека слуша. И като остана самичък, онези, които бяха около него с 12-те, го попитаха за притчата, а той им каза: на вас е дадено да знаете тайната на Божието царство, а на онези външните всичко бива притчи. Тъй, че гледащи да гледат, а да не виждат, и слушащи да слушат, а да не разбират, да не би, да се обърнат и да им се прости грехът. И каза им: не разбирате ли тази притча? А как тогава ще разберете всички притчи? Сеячът сее Словото, а онези край пътя, където се сее Словото, са такива, които като го чуят, Сатана веднага идва и грабна посеяното в тях Слово. Също и посеяното на канаристите места са тези, които като чуят Словото, веднага с радост го приемат. Няма това, че корен в себе си и са кратковремени. После, като настанат напас или гонение, поради Словото веднага се съблазняват. Посеяното между тръните са онези, които са слушали Словото, но светските грижи, примамката на богатството и пожеланията на други работи, като влязат в тях, заглушават Словото и то става безплодно.
А посеяното на добра земя са тези, които като слушат Словото, приемат го и дават плод 30, 60 и 100 кратно. И каза им, затова ли се донася светилото, за да го сложат под чиника или под леглото? Не за това ли, за да го поставят на светилника? Защото няма нещо тайно, което да не се яви. Нито е имало нещо по-тайно, освен за да излезе наяв. Ако има някой уши да слуша, нека слуша. Каза им също, внимавайте в това, което слушате, с каквато мярка мерите, ще ви се отмере и на вас. Който слушате, ще ви се прибави, защото който има, на него ще се даде, а който няма от него, ще се отнеме и това, което има. И каза, Божието царство е също, както когато човек върли семе в земята и спи, и става нощем и денем. А как никне и расте семето, той не знае. Земята сама по себе си произвежда първо стрък, после клас, след това пълно зърно в класа. А когато зрее плодът, на часа изпраща сърпа, защото е настанала жетва. Ами до тук. Тук някои неща, всичко е ясно, нали? Коя глава беше? Четвърта глава от Марк. Ясно ли е, първата притча, много пъти сме говорили, какво може да прибавим тук за тези, които са на пътя. Те са много близко до тези, които са в бурените, в търните. Защото тези, които са на пътя, те не слушат Словото. Те са дошли тук да чуват Словото, но мислите им са вънка. Те са в грижите им, мислите им са в задачите им, мислите им са не духа, където трябва. Така и с молитвите им, те се молят, изговарят думи на молитви, даже има писани подходящи за тази цяло молитвеници, въпреки това мислите им не са в това, което изговарят. И когато те го изговарят или чуят това Слово Божие, веднага идва дявола и им казва, а знаеш ли, еди, къде си, еди, кво си, кво е станало? Ама ти чули по телевизията, кво е станало? Ама знаеш ли там, кова е катастрофа? И по този начин ограбва семето и то не може изобщо да поникне. Ние също трябва да знаем, че когато благовестваме и усетиме, че думите ни се блъскат към стената, трябва да млъкнем. Защото много често ние ставаме досадни на хората. Ние искаме на сила да ги накараме да повярват. А щом не искат да ни слушат, няма смисъл. То е също. Защото няма такъв селско-стопански труженик, който да докара комбайна или редосеялката и да почне да сее по асфалта. И какво ще стане? Само ще загуби себето. Само ще загуби себето или пред народно събрание да почнат да седят там по булевар Труси. Нема да никне. Може нека да никне по някои ъглища, но няма да никне. И ние трябва да знаем това. Тие притчи са ни дали да сме наясно. Когато един човек не иска да повярва, не може да му помогнеш. Нали? И Господ не може да помогне на човек, който не иска да му се помогне. Разберете го. Ние сме свидетели на такива хора, много пъти съм ви дал. Той е пример с едно семейство, където след като беше изцелена Павлина Барковска от рак, с разсейки по всички вътрешни органи, и нейният директор се оказа, че има дъщеря на 20 години, която също е болна от рак. И когато ние отиваме там при нея и при него и питаме бащата,
Имате ли Библия? Да, ето тук в библиотеката. За да бъде царя, дъщеря ви, някой от вас, или вие, или майката, или бащата, или самото момиче, трябва да повярва, защото това казва Господ. Той е Господар на Вселената и казва, който повярва, ще бъде спасен, който не вярва, е вече осъден. Ами аз съм невярващ. Искаш ли да повярваш, за да бъде царя, дъщеря ти? Не искам. Не искам. Какво може да направи ние да му... Ама човече, ама детето ще умре. Не искам. Вие, ако можете, помогнете на дъщеря ми. Ето вие сте се молили за Павлина, моята служителка, и тя е царена от драга. Ама Павлина е повярвала, вие не искате да вярвате. Майко, искаш ли детето ти да бъде изцелено? Искам. Но за да бъде изцелено, трябва да повярваш, че Исус е Син Божий. Искаш ли да повярваш? Не искам. Отиваме при момиче. Той лежи и се мета на кревата. Такива матраци има сега, някакви модерни. Такова беше и там на лекар матрак. Ама се мека от пищи от Бог. Сега ние се помолим и Бог ще престана, за да разбереш, че Господ е тук. И се помолихме и аз изпомням, че казвам, Господи, сега смъмри демона на рака да престане да мъчи тази жена, за да може да поговорим. И когато казах тия думи, тя каза, а, Бог е те изчезнах. Бог е те изчезнах. Разбрали ме, моето момиче, Исус е тук, иска да ти цари, но трябва да повярваме. Искаш ли да повярваш, за да бъдеш и царена и да отгледаш детенцето си, имаш дете на една година? Не искам. Банах се за глава. Ама наистина ли не искам? Не искам. Кво да направя? Нищо. Отидахме тук в дружба при един болен човек от ръка. И го питам, вярваш ли Бога? Не вярвам. А искаш ли да повярвам? Искам. И като каза, искам, такова помазание дойде върху нас и ние пошахме да му говорим, му говоря, това трябва да направиш, това така, така, да се отречеш от греха, от това, от това, ако си бил такъв, инакъв. Отричам се, от всичко се отричам. По мирния договор се и, нали, говориме и той всичко приема. Всичко. И какво става, усетих на практика, какво значи на небето става радостен празник един човек, когато се прави. На небето стана радостен празник, този ден стана радостен празник. Отиваме в един дом. Една женица болна от рак, с разсейки по всички вътрешни органи. Искаш ли да повярваш? Искам! Лекарите са дошли и са казали на дъщеря й. Майка ми си отива максимално от дни, които може да изживее, са още 3 месеца. Максимум. Вашата майка си заминава. Сестро, искаш ли да повярваш твоята майка да бъде изцелена? Искам. Искам. Мисля, че беше учителка и не знам какво беше тази. И аз си казвам, ако това си правил, ако това си правил, айде сега по мирния договор да се отречеме. И двете, и майката, и дъщерята. И вчера получаваме един SMS и се казва, да. Здравейте, брат Петър! Идвахте да се молите за майка ми през октомври в София. С краен стадий на рак. Слава на Бога, Бог я привдигна и сега тя е доста по-добре. Не се изпълни тримесечната прогноза за майка ми. И тя е още тука, значи още не е отишла на мен. Майка мина на 5 скенера, които показаха, че тумора е мъртен. Както и че намалява размерите си. Сега, ако може, ще оперират, за да се изреже напълно.
Мисля, че всички тези добри резултати са заради Божието действо и молитвата. Амин. Амин. Обаче аз и нямам телефона, ако тя ни гледа да ми се обади, за да се разберем, защото ако я режеш, може дето вика народата и видят сметката. Да, Господ изцерява такъв човек, рака се стопява и ще се стопи. И ще се стопи, що ме тръгнал да стопява, той ще се стопи. Но отиде ли да я режат, не знам какво ще стане. Те ще поискат славата да е тяхна. Да, за да бъде техна славата и Господ не дава славата си на човеците и няма да се стопи. Ние сме свидетели на тази Митра, на кои други още. Няма да стане това, което те човечни си искат. И така, ако човеците искат и слушат, говорете и резултата е на лице. Ако ти казват не искам, не може бе, ние нали, тук продължаваме всека, на всеко събрание да говориме, и миналия път говорихме за хората, които е безсмислено да се молим. И брат Христо винаги го поставя и това е Божие Слово. Молете за царе, за управници, за високо поставяне, за ниско поставяне и така нататък. Бог ни е дал мъдрост. Сега, в доктор Лонг имаше едно семейство, Любо, и забравих жената, как се казва? Стефка. А? Стефка. Любо и Стефка. Аз ги познавам. Ама сега ли? И сега, и сега идват доктор. Не, не, не. Те, Любо премина към лютераните и после замина за Америка. Дъщеряй, а те дъщеряй. Жена му идваше на боли на ливада. Идваше на боли на ливада и ме викаше на страни и предлагаше да се молиме за Сатана. Да се молиме за Сатана, Бог да му даде шанс да се покая. Викаме, сестро, няма да стане, млъквай, не се обаждай, няма да се молим за Сатана. Няма, той е осъден. Библията пише, огното езеро. Ама Бог му е да му даде шанс. Няма да му даде шанс. Тя иска да се покаже много милостива ли? Е, тя по-милостива. И за съжаление научих, че тази жена е заминала за психиатрията. Не може да се молим за Сатана. И затова ви казвам, то е писано за високо поставяне, за ниско поставяне, за управници, за царе, за началници, собствено личните ни началници. Молете се за тях, ще видите какво прави Господ на шал. Обаче има, които няма да станат. Началника на Димчо. Цялата група се моли за него и той им се смее. Казва, аз съм служител на Сатана, вие няма смисъл да се молите за него. Няма да стане. И Динко Грудев от 50-та църква е, той там е такъв дякон. Той беше пазач там. И Динко сънува сън. А Динко се препира с мен и вика, че види, че Бог се покая. Динко няма да стане, бе. Има свободна воля. Това, което вие правите сега, се нарича чародейство. И нищо няма да стане. Само си губите времето, само се разправите, се карате и ще ви вкара дявола чрез тия преперни да изговорите някои думи, да се отречете, защото той е много хитър, той е дух. Нали, вие се препирате и се разсеете и той се обръща към вас. Нали така? И той ви е началник и казва, да, така е. И после Господ ще е, така ли е? Така ли е? И той сънува сън. Бог е затворен в някаква стая с пълен мрак. И там горе некъде има някакво прозорче, което е затворено. Той вижда, взима една стълба, качва се и почва да отваря прозорчето. И неговия началник казва, спри, спри, не мога да гледам светлината, спирай, веднага спирай. Затвори веднага. И той затваря. И той отива при него и му казва, ама защо бе, тук е страшен мрак. Дай да отвориме това прозорче да влезе светлина. И той му казва, не ме занимавай повече, аз съм окован от веригите на мрака.
не се занимавай повече с мен. Аз съм окован от веригите на мрак. Това е страшно. И въпреки това... Той го е приел. Приел го е да бъде окован. Той го е приел да бъде. Съгласил се. Той е сключил договор, иска да бъде богат. Казва, че е алчен за пари и така нататък. Казва си, аз съм много алчен за пари. И Лука вика, добре, щом си алчен, че имаш пари, че станеш милионер, лесна работа. Така че Лука ми е дава мило и драго и дава пари и злато и всичко, само и само да се откажеш от него. И затова безсмислено е да сеете на асфалта. Безсмислено. Ето, отидахме в Церово, пастира на 50-та църква вика, в съседната къща живее министър-председател Петър Младен. Обаче гръдна жала е и брой един куп болест. Вика, може да отидем да се помолим за него. Вика, може, ако той е съгласен, ако иска, иди го попитай. Той отиде и се връща. Викам, какво стана? Казах му, бе, тук едни хора са дошли, молят се за болни, искаш ли да дойдат, се помоли за тебе, за да Бог да те изцери? Не, не искам, аз съм атеист. Какво направиш? Ама не, брат Петър, ама да се помолиме за него, ама и да се молиме. Ма Господ го чува него, той има свободна воля, той казва, че не иска да се молиме за него. Нали, Бог да ги благослови, там един ние обикновено имаме такова към ресторанчиите, към кръчмарите, те са такива инакви, ама нямаше къде да направим евангелизацията и един кръчмар отвори кръчмата, напълни се селото там на църква и там си проведахме в неговата кръчма евангелизация. Ама ние сега, ама какво правите в кръчмата? И той е кръчмар, Господ ще го благослови, защото каза, искам да повярвам. А министър-председател вика, не искам. И какво да направи? Не може. Затова това са тия, които са на пътя. Няма да стане. Те са на пътя. Те са в света. Те се борят там в този свят. Другата категория са, които нямат корен. Те не ги интересуват. Те не се роват в Библията. Те не се не питат това така ли е, не ли така. Не изпитват писанията. А с радост вярват, нали, чуят, а така ли има ли Бог? Е, браво, добре. И приемат всичко. И каквото им кажат, приемат. Обаче, като дойдат изпитания, или дойдат ереси, или дойдат фалшиви учения, те не могат да устоят, защото нямат корен. Те не са приели от сърце това Слово Божие, а са чули и почват да приемат и други неща. И такъв е случай, сега се стая Роси, за която продължаваме да се молиме, малко се окрутила. Роси идваше на Болина Ливада, една хубава жена, сега ще там до стената. Молихме се за сина и за мъжа и може това да и казах. Вече, нали, че нейния мъж отиде да пита една пророчица, много известна пророчица в Стара Загора от 50-та църква, дали да се разведе с жена си. И отива там и после върна дойде дома у нас. И викам, какво стана? А вика, тя каза, стой тук сега, аз и да в другата стоя да се помоля на Исус. Исус да пита Бог Отец дали трябва да се разведе с мен. И вика ми, какво стана? Еми, отиде там, вика, и върна се след малко и казва, ами Исус казва, че Бог, той се казва, че можеш да се разведеш. А викам, защо слушаш тая лъжа пророчица? Къде си тръгнал от тук да ходиш в Стара Загора да попиташ една лъжкина? Това, което Бог е казал, не може да си променя твоите думите.
Вакво ето Бог е съчетал човек да не разлъчи. Ти ако иска се разведи, това си е твой проблем, ти имаш свободна воля. Но ти имаш син, имаш дете. На Роси изневерявали ти? Не. Е тогава що се разбираш? Значи ти изневеряваш. Абе ние изверяваме, не мога да се разбирам. И се разведоха, и после пак се събраха. Разведоха се и се събраха. Както и да е, ние не можем да забраняваме на хората да се разведат или да не се разведат. Нали, миналия път ви казах тук, аз съм свидетел, долу към Арци имаше един руснак, Еслай Микес, той като удари жена си на там, нали, аз бех е толкова, това ми се е запечатило главата. И почва да играе казачок около нея, играе и скача върху нея. С бутушите рита, е това живее. И Мария се разведе с руснака, еми то не може да се живее. Така че на мир сме призовани. Има случай, когато не става. И така, тие, които повярват, нали, бързо повярват, не се задълбочават, не четат Словото Божие, техното верою е това, че Господ ни дава благословения, дава ни пари, средства за живот, дава ни здраве и целение, нали? Дава ни храна. Те хора идват в църквата заради хляба и рибата. Обаче ако се свърши хляба и рибата, изсъхват. Ако вместо хляба и риба идва гонение, идва преследване, идва уволняване от работа, те се отричат. И аз съм ми казал тия хора, които дойдоха при мен и плачат със сълзи на очи. Любо се казваше, един мой колега плаче, една от там бора на завода и плаче, Любо, какво бе, какво бе, братко? Вика, брат Петър, аз завърших педагогическия институт и когато трябваше да ме назначава за учител, ме изкараха пред комсомола и ми казаха, Любо, имам информация за тебе, че ти освен комсомолец и християнин, и кой ще църква. Вярно ли е? Вярно. Ми, за да те назначиме учител, трябва да кажеш, че ти си се заблудил да вярваш в Исус Христос. И те казали го ми, казах. Само толкова ще кажеш ми. И пак си ходи на църква и пак си вярвай. И аз казах, другари, аз съм се заблудил, нещо, объркал съм се и съм повярвал в Исус Христос. И ме назначиха за учител. Обаче от тогава, вика, всичко наопаки, в живота ми всичко назад, каквото пипна всичко и съква. И се моля, и плача, и викам, и нищо не се получава. И сега дойдох тук за завода да работя за повече пари и пак пропадам. И сега отидах в да зареждам акумулаторите там, да тишам, вика, изпаренията на сярата киселина и пак работите не върват. И където се пада, не върви. Викам, искрено се покай, бе, любове. Ето апостол Петър се отрече, но искрено се покая, плака. Ами ето аз плача, вика, обаче нема, Господ не ме чува. Другия случай беше едно момиче от Летница. Тя идваше на нашите събрания, Господ я благославяше, кръстена, дойдена, говореше на език, крапваше си. И изведнъж дойде и поша да плаче с една на първия ред и също като друго. Рве, плаче, плаче, какво бе? Веска ли си казваше? Весе, какво бе? Ами, Господ ме остави, Святия Дух ме напусна. Какво направим? Еми, като дойде ми каза лидер от на власт, извикаме директорката на училището и каза, има наредба от Министерството на просветата, всички, които не са членове на БСП, да бъдат съкратени.
Аз с майка ми сме на една нейна земеделска пенсия. Няма как да преживявам. И директорката казва само формално, за да те оставим, ти си много добра учителка, да те оставим, напиши една молба, че искаш да постъпиш да те приемат за член на БСП и ако дойдат тия от инспектората там, ще кажем, че тя е подала молба, още не е прията, ама нали, член на партия. И тая молба да седи при мене, при директор. И аз написах, моля да бъде приета за член на БСП. И си останах учител. Обаче от този момент, Святия Дух се оттегли. Аз чувствах радостта на Святия Дух. Чувствах помазание. Сега викам, плача, няма. Няма. Викам, ето ти изповядаш сега. Искаш ли Святия Дух да се върне? Иди при директорката и кажи, дай ми молба. Късай молбата и Святия Дух ще се върне. Ама брат Петре, ти не знаеш кой е в провинцията. Ти не знаеш, не мога да се намери работа, особено до учители. Не мога да намеря работа. Ние с майка ми гледаме десетина кокошки, събираме яйцата от кокошките и ги даваме, ги продаваме, си купиме хлеб и сирен. Ако съм, ами викам, не може, ето го. Избираш. И не знам какво стана с това момиче, това село. Какво става? Повярва. Изпълва я радост. Скача, радва се. И тук са всички тия, които скачат и се радват по църквите и танцуват. И утре като ги натиснат и ги подгонат, ще се пръснат, ще зареждат и танци, ще зареждат и пляскане и подскачане, защото то не е играчка. Всека жертва ще се осоли и всеки от нас ще бъде изпитан. Тук влизат и ония, които бързо повярват, защото дойдоха помощи от Америка. Един тир, ето го среща има една църква на Васко Ленков, дойдоха американците, докараха два тира с помощ, напълни се църквата. Обаче хората почнаха, срещнат ме, вика, бе, Еленко почна да проповядва Оли Джизус. Друго учение, аз го срещам на спирката, точно на Сточна гара. Е, там го среща, има 79. Точно там го срещам на спирката, вика, а брат Еленко, хората се оплака, че ти проповядваш Оли Джизус. Как си приял това е? Е, ми, какво да правя, брат Петри? Дойдоха ни американци, дойдоха помощи, донесеха, аз им дадох амбона и те това прокладат. Американците още и са тук. Американците, нали си отидох? Значи са на амбона и кажи, не е молен Джизис, има Отец, Син и Святия Дух. И кръщавайте ги, гласа думи на Исус. И кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Не е молен Джизис. Сега тази Русица пак е приела, че има само Отец, нема Святи Дух, нема Син Божий. Исус не е Син Божий. А има само Отец и е християнка, пак някаква такава секта. Защо? Ами заради хляба и рибата. Правите компромис. И при това положение няма корен. Други пък се заплитат в светски грижи и суети. Светски грижи. Свети Йоан Кронштадтски пише неговата книга «Моя живот в Христа Исуса». Горките християни, горките християни замениха Словото Божие. Замениха Словото Божие, замениха молитвата, замениха подвизите и отидаха и ги продадоха за театрални представления, романи, танцови забави, театри, музикални,
естрадни, сатирични театри, замениха църквата с тия неща. Ами тия не ги виждаме днеска по църквите. Сатирични театри, музикални театри. Дали, заменя се Словото Божие с нещо друго. Какво е това? Плевели, трънни и бодили, които заглушават Словото. Нека ми чуят Варненската 50-та църква миналата година бехме, има молитвено събрание и аз вътре чувам. Ето това, като на стадион. Викам, Ясене, кой е това, бе? Какви си тия крик? Поем, като чете. Ами, какво да ги правя? Ма нема какво да ги правиш. Покончев там да им кажем, тогава е храм Божий, бе, това не е стадиона тук, какво сте се развикали. Бехме в НДК-то на конференция, която дойде Тони ни се казваше отбор. И те като се развиха, като почнаха да плескат, като почнаха да вилнеят и той ви, брат Павел му дава думата. А млъкнете сега, бе, абе млъкнете, бе. Абе, кой е това, бе? А те си въобразяват, че ще го впечатлят него с крясъците и с ръкопляскане. Млъкнете сега. И почна да се моли човека и сестра Цветанка е била там. Сестра Катя почти беше ослепяла, 12 диоптера, не може чете с бинокъл. И тя казва, нещо светна на окото ми, нещо се смеча в другото око. Сестра Катя прогледа, дадохме една библия да чете и тя прочете цялата история за Нееман. Прочете я без очила, без всичко. Стана и церението. Кога? Когато той им викна, млъкнете! Какво е това? Отиваме с Димчо в Бърно на конференция. Поканиха ни чехите, брат Коли, сестра, по техни разноски. Отиваме ние там. Тупат, блъскат, 8000 една зала, 8000 души, а около залата пълна с народ отвънка. Танцуват, рипат, скачат, гърмат. И минават за благословение. Станали два мъжа, един от тук, един от тук, по една пътека. И хората минават и те ги удърят по рамена, удърят и по лице, и по гърба. И Бог да те благослови, Бог да те благослови и всички се благословят. И крещат, и викат. И стояхме по едно време, един човек, аз си тръгвам. Брат Кон, викам, чакаме, то сега, след това ще ме, не мога да ги търпаме, да духам и главата. Пред мен на 2 метра нека младеж подскача, рипа, кълчи се. И накрая вече на службата, нали, следващия път ние викаме, нема кой ги слушаме, тръгнахме си, защото беше няколко дни и ние на първия ден. Излезна един възрастен човек, некакъв, казаха, тази конференция се организира от Райхард Бонке, но той бил болен нещо и затова пратил този възрастния човек, брат, и той се качи на вълна и каза, искам да запазите тишина, обаче не може, млъквайте, спрете да подскачате, млъкнете, млъквайте. И лека по лека, лека по лека се установи тишина. Искам пълна тишина. И настана пълна тишина в този огромен салон. И той след това каза. Сега искам след мен да повтаряте. Много тихо, без да кашлите. Алилуя. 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 Падна една борода, то дето беше пред мен, пум, дето подскача, пана, там други падат на другата страна. Алилуя, усеща, че огън дойде върху църква.
Кога дойде? Когато крещеха, викаха, кракаха, тогава ли? Тогава ли дойде? Когато се качи той на авона човек, който дава плод, другите не дават никакъв плод, другото е фалсификация. И тогава започнаха да стават и царения, и чудеса, и знамения тогава, когато се укротиха и почнаха да се молят истински. И посеяното в търните, освен това, е същото, че ние заменяме, нали, Словото Божие и го заменяме с театрални постановки, с книги. Сега кой ми се обади по телефона за тия книги от провинцията, че трябва да си очистят домовете. Очистете си домовете сега. Очистила съм. Тия ми в тази Юлия. Една книга, моята борба на другара Хитлер. Абе, викам това, че го четеш ли сега. Сега ще ставаш национал, социалистка ли, фашистка и това ще ставаш. Еми ние да знаем, какво ще знаете ли? Лъжи, ще знаете лъжи. Та идеология се срина. Йосиф Виссарионович Сталин, комунизъмът, нова книга. И какво ще научиш, викам, път другар стане? Ми това пропадна. Защо ще го четеш, защо ще го учиш това? За какво ти е да го четеш? Изсвърли го. Разбирате ли? Огледайте си домовете. Пълни са домовете на християните с окултна, магиостническа, каква ли не литература, безбожна, богохулна и така нататък. Обади ми се някаква сестра за тия на Елин Пелин книгите. Ме вика ми свърли ги. Подигравки с Бог Отец, подигравки с Рая, подигравки. Това не може да ти се вика. Ама то се учи в училище ми и да се учи. Късаш го и го хвърляш. И да се учи. Ема ето, кръстени са град Елин Пелин. Ами да кръстат град Елин Пелин. Сега тук ще ви прочетеме, една сестра Калинка ми даде за късмета, защото много християни търсят късмет. И естествено е и житейските грижи, които могат да бъдат от най-различен характер, но около децата. Ето вижте, Димитър Куличев ви казва, имам два синове и една дъщеря. Предал съм ги на ръцете на Бога, Господ да се разправя с тях. Предал съм ги в ръцете на Бога. Ако искат да учат, ще им помагам. Ако не искат, долу да работят. Ако искат да се женят, да се женят. Ако искат да не се женят, да не се женят. В ръцете на Бога. Има три деца. Нема такива грижи. Познавам, мили сестри, особено. Едно дете, тя трябва да вземе с отличен сега този изпит. Може ти се, брат Петър, ама учила ли? Ама не бе, тя се притеснява, учила, ама ходи ли ви към там на Свети Сарафим да сложи бележка там, в Руската църква. Значи цела, нали там, как се, цел срок, сесия, цяла сесия ходи по дискотеките и накрая на сесията отива там и слага една бележка. Отец Серафиме, искам да си взема изпита с отличен. Ей, добре, и отец Серафим помага и тя си взима изпити с отличен. И утре тая жена ще стане лекарка. Ей, каква лекарка ще бъде? Каква лекарка ще бъде? Сега отец Серафим ли взима изпите с отличие, като нищо не е учил. Некои други помагат. И само с това се занимават. Моля ти се, сега дъщеря ми трябва това, сега сина ми това. Абе, води сина си на църква, говори му за Бога. Другото ще се оправи. И накрая, знаете ли, Коста,
Накрая стават доценти, професори, развеждат се, разбиват си семействата, карат се, бият се. И какво става с тия християнки и християни? Пропадат. Грижите на този свят. И не само те, ами техните родители, които до такава степен са се... Трябва ли да се грижат за децата? Ами трябва да се грижат, да им дадат възпитание. Апостол Павел каза за жените, да ще се спасат, ако раждат деца и ги възпитават във вярата. Ако децата не се възпитани в вярата, майките ще отговарят. Защо не са ги възпитали да бъдат във вярата, а са ги възпитавали да търсят богатствата и земната слава? И земната слава, същата работа. Ето сега виждате, гледате, нали, телевизия, вилнеят, за какво вилнеят, какво толкова е станало? Цяла Франция ще се побърка, цяла нощ вилнеят, палат огньове, защо? Еми, световни шампиони. Хората са вкарали 4 гола с помощта на съдята, един и една измислена дуспа. Ма всичко това го прави дявола, а по уния се ядосват и плачат и ръбат. Какво е това? Света. Е тия, дето скачат там и рипат по стадионите. По стадионите. Мислиш ли, че тия хора са християни и вярват в Бога и че ще дадат плод? И че станат благовестители? И ще дадат плод? Немаме нищо против спорта. Спорта е добре. Дойде брат Марио от Горна Оряховица. Какво правят? Внуците. И двамата са акробати. Гимнастици. Нали? Нека се занимават с гимнастика. Не се занимават спорт. Защото аз от опит ви казвам, нали, аз съм се занимавал спорт. Спортиста не трябва да пие, не трябва да пуши, не трябва да ходи по дискотека, трябва да тренира. Свободно добре там на тренировки и така Господ ги опазва от това морално падение на тия, които не искат да се занимават с спорт. Но там ги фаща друг дявол, фаща ги дявол за слава. Славата той трябва да стане непременно световен шампион. И ето, не знам, той Димчо ще ми го прехвърли. Той ми го даде там да го чета, и той Петко ми го даде за един световен шампион по борба. Как е станал световен шампион? Дяволът му казал да отреже главата на една кокошка, да събере кръвта и с кръвта да напише, че става, включва договор с дявола да стане световен шампион по борба. И става световен шампион. Обаче става и сатанист. Става и сатанист и си обяснява какво дявола му нарежда да отива по църквите, да събаря молитвата, да набелязва. Интересно, прочетах само някои неща. Ония християни казва, които нощно време стават и се молят, ония, които постят, ония, които държат и изпълняват Словото Божие, до тех не можем да се докоснем. Около тях гори огън. Около тях гори огън. Но тия заспалите християни много лесно ги объркваме. Много лесно ги объркваме и ги правиме наши оръдия в църква. Те почват да се карат, да спорят, да жадни за слава, да стават пастири, учители и вътре в църквата трябва да стане паркотия. Нали, между другото, нали, прочетах там, че поставяме, вика, 4 наши хора в 4-те ъгли на църквата. В 4-те ъгли на църквата. И когато църквата се моли, те от ъглите кълнат. Какво да правим с тях? Какво казаха братята Яков и Иоанн? Ми да кан да падне огън от небето да ги изгори. Нали? Ели, да им запретим. Не може да им запретим. Защо? Ще растат заедно. Ще растат заедно. И ще си дойде времето, ще прати Господ ангелите си, ще събере търните и бодилите и после ще събере и житото, както му е реда. Нали? Така става и в действителност във вършитбата. Едно време
Събира се мушината, житото, всичко и почва да се вее на веячката. Веячката отбрава мушината и лявата, житото пада долу. Онова се дава на кравите на добитъка да го яде или се изсвърля, или се гори славата, а другото се прибира в житото. Така ще стане и с края на века. Ще бъдат между нас и магиосници, окултисти, антихристи. Какво трябва да правим? И трябва да ги изобличаваме. Дай Боже, някой от тях да се покая, защото имаме 19 глава от Деяния на апостолите. Магиосниците в град Ефес се покаяха, станаха християни, изгориха книгите си. Цената на тия книги е била огромна, аз не си спомням, към 60 хиляди сребърни. Цената на тия книги била 60, правите му сметка за 3 сребърници. Исус продаде Исус, па Юда предаде Исус. А тия хора изгориха книгите. А ние тук, християните, новородени, кръстени с претенции, една книга, в която се хули Божия син, не иска да изгора. Дан Браун говори мръсоти, лъжи. Исус се оженил за Мария Магдалена, имал деца и не знам какви други лъжи. И тя седи в библиотеката на християни. Седи в библиотеката, една такава книга струвала 32 лева. Така ни обясниха сестрите и те не искат да се разделят с тях. Не искат. Защо? Ами защото това е буря, на който ги е задушил. И другите са тия, на които е попаднала на добра почва. Коя е тая добра почва? Приемат Словото, разсъждават върху Словото, наблюдават живота, дали това Слово е вярно, дали се изпълнява. Молят се и виждат, че Бог чува молитвите, виждат, че Божието Слово е истина и започват да дават плод. Едни 30, други 60, а други 100 кратно. Наблюдават, търсят, интересуват се, да видят това Слово така ли е или не е така. Проверяват, молят се. Исус казва: търсете и ще намерите, клопайте и ще ви се отвори. Искайте и ще ви се даде. И те искат и получават. Искат, но не за да изживяват в светските удоволствия, а искат за благословение, за изцеление. Ние сме свидетели, че това Слово е верно. И самото това Слово казва: вкусете, вижте, че Божието Слово е сладко и целително, като мед. Меда е ми сладък, е ми и лечебен. Е, нямам големи количества. Но меда нищо не представлява пред Божието Слово. Вкусете Бога, вкусете Словото. И тия хора вкусват и четат, и се радват, и получават благословение и царение, и тогава започват да дават плод. Не когато са повярвали на песъкливата почва, а когато са повярвали на почва, която е добра, тогава дават плод. Иначе тия, които са на песъклива почва, може да говорят, може да проповядат, може да се опитват, да вършат големи чудеса, но няма да стане. Няма да се получи. Тия, които са на добра почва, започват да се учат и стават ученици на Христос. Стават Христови ученици и се учат, и се учат, учат, и след като се учат, идва един момент, когато Господ им праща ученици. И те, без да искат, почват да стават учители. А не, разтърчали се, се вика, там пророка не съм ги пращал. Пророци, разтърчали се, говорят, проповядват, без да съм ги пращал. И то нищо не става.
Не се получава. Защо? Защото нямат корен. Защото он срещу него, който е ти, ще го позаде 2-3 въпроса и той катастрофи. Няма какво да отговори. Не знае, защото няма корен, няма дълбочина, няма знание. И вместо да проповядва Евангелието, когато дойде един антихрист или сатанист, той ще се обърка и ще почне да проповядва някоя ерес и ще попадне под проклятие. Защото всеки, който проповядва нещо по-друго, от благовестието попада под проклятие. Под анатема. Обречен на унищожение без право на помилване. До там се стига. И затова препоръчваме, четете Словото Божие, ходете на църква, разсъждавайте, общувайте, размените мисли по Божието Слово. Какви мисли разменят християните, като се съберат? Говорят за политика, говорят за еди кой си политик, за американци, за руснаци, за не знам кой, препирни, разправи, ама това не е работа на християните. Когато се съберете. Аз си спомням, нали, беха подгонили църквите по едно време, затвориха Божия църква в Тулиха, служиха един катинар, служиха ни и на нас един катинар в Емил Марков, отиваме един ден на църква, един голем катинар. Взебаха салона и го направиха другарите кръчма. Това стана по времето на Жан Виден. Направиха го кръчма. И тогава започнахме да събираме по домовете. И когато се събирахме по домовете, имахме такъв ред, както сега. Прочитаме една глава от Библията и питаме, ясно ли е? И хората казват. Тук това, не знам, не мога да го разбера. Това така, това така. И старите братя, сестри, които са по 50-60 години във вярата, казват, ние мислиме, че това е така, че тук Господ иска да ни каже това. И разговорите се водеха около Божието Слово или свидетелство. Този е получил това свидетелство. Онзи е бил изцерен. Друг Господ му е помогнал по друг начин. И тогава се чувстваше, и като застане на молитва, се чувства помазание. Обаче застава на молитва един път, втори път, трети път, по половин час, някой път един час. И Господ е между нас. Сега като се събереме, почваме, нали? Чухте ли Бойко какво каза? Ами пък президента пък какво каза, а пък он е какво каза? И това ли трябва да говорим? Единият казва едно политик, другият казва друго. И едно от двете, и двете не могат да бъдат истина. Едното е лъжа. И ние вкарваме тая лъжа в църква. Вкарваме тая лъжа в църква. Ами Господ да ги благослови, ама нека ги благослови. Ма да се молиме за тях. Добре, се молиме Бог да им даде мъдрост, да се свеста, да се опомнят, да се покаят. Амин. Нали? За това можем да се молим. Ама те си имат планове, те си имат в живота гола някаква кариера, нали, да станат еди каква си и минават някой път през трупове. И така, можат ли тия хора да се молиме Господ да ги спаси? Могат да спасат, но трябва да се върнат. Къде да се върнат? Генералите къде да отидат? Да отидат при Корнили. Да отидат при Корнили и да извикат някой владика, някой пастир да им говори, да им обясни Словото Божие и да се кръстат те и целият им дом. И се спасяват, независимо че са генерали. Или министри, или министър. Тогава. Ама не, те няма, ние ще се молим Бог да ги благослови. Ама няма да ги благослови. Няма да стане. Няма да стане, ако ние не стоиме както трябва. И по-натам Спасителя говори за лампата и светилника, защото има и такива християни, които пък, нали, молят се, вика аз си вярвам по Смоево, няма да ходя на църква, няма такъв християнин. Запомнете, християнин, който не ходи на църква, не е християнин.
Той е философ, той е некакъв професор там, нали може да чете Библията, да я изучава, да коментира. Не може, църквата е организъм. Той трябва да бъде член, да бъде клетка от църква. Не ме интересуват православни, католици, протестанти, мен не ме интересува, аз съм християнин. Добре? Християнин си, ама тия православни, католици, какви са? Те не са ли християни? Не искам да ги видя. Ами, щом не искаш да ги видиш, ти не си в тялото. Ти си вън от тялото. Ти си далеч от тялото. И ако наистина имаш светлина, нямаш що да я слагаш отдолу под кревата. Или да я залупиш с шиник. Тая светлина трябва да я сложиш на светилника и да свети и на другите. И това ония, които се обучават в Божието Слово, те ще станат светилници, ако са истински. Ако истински търсят, ако не го търсят заради кариера, ако не завършват библейски училища заради това да станат владици, или епископи, или така нататък, и да командват. Тогава, ако от сърце го търсят, искат, не искат, Словото Божие ще започне да свети в тях. И те стават светилници. Искате, не искате, вие ще станете светилници без да приказвате. Без да приказвате. Хората ще ви попитат, да бе, какви хора сте вие? Ма ти що не пиеш? Ма ти що не изнавяваш на мъжа си? Ама ти що не правиш едико? Ма къв си ти, бе? Ама каква си ти, бе, жено? Ми аз съм християнка. Ето, това е благовестие. Това е благовестието. Имаше един случай с един мисионер отива в Бразилия или беше, не знам къде е, в едно село и почва там да си живее. И помага на хората. На това прави къща, на оня му помага, друга била завършила и медицина. Католиците, католиците по принцип, монасите католици и монахините учат и медицина, за да могат да помагат, да превързват и така нататък. И тия хора го питат какъв си, ми човек. Еме и ние сме човеци, ама ти си нещо по-специален човек. Ти си по-специален. И не си спомням там книгата, но мисля, че той си направи на колипка и те решили една нощ да проверят, да го видят какво прави. Отиват, отварят вратата и говорят, че той е на колене, а около него гори огън. Кой си ти, бе? Какъв си? Бог ли си? Християнин си. Така ли? Християнин ли си? Може ли ние да станем християни? Ми може. Може да станете. Ето ви по едно Евангелие, по една Библия и ставате християни. Да почнем да светиме така, че да ни попитат, абе, къв човек си, бе, чакай, бе. А не да им надуваме главите и да ги плашиме. Вие отивате пада, вие сатаната, че ви пърли по едното езеро. Ма те не го вярват. Ти си им говори, те не го вярват. И така трябва да направим така, че да светим. Ама дали светим, Господ знае. Да не би светлината, която е във вас, казва Исус, да е тъмнина. Исус го казва. Да не би светлината във вас, да е тъмнина. Също така внимавайте как слушате. Как слушате Божието Слово. Слушаме го и го изопачаваме и казваме, ама не, това не е така, онова. Не може Господ да греши. Нали, има някакво свидетелство, което... Нали, има много такива случаи. Сега лекарите се занимават много на Запад с такива, които са преминали, нали, тая клинична смърт и са върнати обратно. Нали хора свидетелстват, нали, че има някаква преграда, някаква стена. Аз също съм виждал тая стена и минеш ли през стената, връщане няма назад. Но аз минах над стената. И това, което апостол Иван пише, стъклено море, видях нали, тия духовните очи, видях това стъклено море. Но не е така.
така, както го писат те, защото ако поискаш да се върнеш, Господ те връща. Или не искаш да се върнеш, както има много такива, да някакъв грузинец има, който не искал да се върне, обаче Господ тогава върни се и говори на народа. И виж какво става, виж къде отиват хората. Говори на този народ това, което ви казах в събота. Нали, виждам във видение едно, един отбор, както е на метрото, само че както е във младост, така нали, отгоре има покрив и след това са стълбите. И народ от всекъде търчи и пада вътре. Падат вътре в бездната. Падат вътре. И тогава нали, Святия Дух ми заговори, показва ми там няколко пояса и ми показва. Преди това съм ви казал един случай, си го спомням. Това беше на Възкресение Христово, ако не се лъжа. Или да не помня, трябва да би да съм го записал. И аз се моля и казвам, не, точно на нова година беше. Господи, сега хората се радват и затова те моля. Дай радост на сиромаси, на бедни, изпълни ги с радост. Дай радост на 50-ти, дай радост на протестанти, на католици, радост, изпълвай ги с радост. И изведнъж чувам, Петре, плачи, почвай да плачеш, плачи, плачи за пастири. Плачи за управление, плачи за християни, плачи на нова година и аз се разплаках. То не става по желание, нали, то идва умилен и аз се разтърсих от плач на нова година. Защото пътуват към вечния пастири, учители, християни, управници пътуват, пътуват в бездна. От време на време някои се спасяват. Пътуват. А ние им казваме, не бой се, няма проблем. Вчера чета някоя книга, тя е писана по времето на комунизма, как да се отнасяме с болните и тия, които умират. Нали, така да ги да им помагаме. Те да си преминат усмихнати, спокойни, да ги отдигнам, а като затвори очи ще види къде ще отиде, дали ще се усмихне. Дали ще се... То по принцип би следвало да бъде така, да се отнасяме внимателно. И благодариме на Бога за тия неща, защото тая светлина идва от небето, че не е така, както си въобразяваме. В България има голямо съживление. Какво е това съживление? Знаете ли кога е имало съживление в Шотландия, в Англия? Какво е ставало? Какво е ставало тогава при съживлението? Хората, както се ходили по тротоарите, са падали на тротоарите и са дигали ръце и са викали «Милост Господи, помилвай ме!» Господи, помилвай ме, а не да играят хора и ръченици на стадионите и ей, слава на Бога, какво помазани. Слава на Бога. И аз заведах мои колеги на стадион Васил Левски, не, на ЦСКА-то. Стадиона имаше евангелизация. И беше дошъл Улф Екман. И говори Улф Екман, нали, и те слушат моите колеги. И по едно време той се помоли, айде ще се помоли, той се помоли и до мене беха тия на Игнат, какви беха? Брат Игнат на Начков, беше ми колега. Начков за сина му. Красивия. Красиви, краси, ама какви беха тия войни на Христа? Васан. И Васан почнаха да скачат и той ги пита. Има ли между вас някой черен? Целата група от Васан дигнаха ръце. Слава на Бога, Бог ни цари. И моите колеги викаш, ти верваш ли, че всички тия си цари? Вика, това е една лъжа сега.
За какъв ни сметаш, бе, брат Петър? Ти вика, ти вярваш ли, че всички дядове един са изтървени? И за кого направиха? Да изложат хората. Не за да ги изложат, а да ги отблъсна. По този начин той ги отблъсна. И после дойде тук при... в Люмин на евангелизация. Втори път. И аз пак вода хората, за да повярват. И влизаме вътре в залата и на всеки стол има един толков картон, на който пише Ели Мария, Ели Исус. На всеки стол. И влезнахме ние там и аз казвам, колеги, айде да си ходим, тук не е за нас. Ама чакай бе, брат Петър. Не, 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 тук мен не. Как ще отделяш Мария от Исус? Как ще я отделяш? Да не мога да отделяш. Един апостол Петър или апостол Павел? Един от двамата. Ами не може. Не може да ги делим. Не може. Хасър Басанов, пастир там. Или Исус. И след това, сега пък се, по Бекман се е покаял и ходил при папата да се изповяда, че е говорил против католическата църква, че е говорил против майката на Исус и сега се е покаял и е станал католик. Сега па е станал католик, нали, не знам, нищо не мога да кажа, но какво се получава, това светлина ли е? И когато, нали, казах на Игната бе и кази го на сина ти, това не е благовестие, бе, това е лъжа, бе. Как всички са били царени, като половината от неговите хора идват при нас, болни, искат да се молим за царени. И веднага след това дойдоха две сестри от Васан, седнаха на първия ред. И казват, брат Петре, Краси каза, книгата и царение чрез вяра да я горим. И той каза, аз съм си я служил на пирона в туалетната. Тия жени пред Бога ми говоря, казаха това. И ние изгорихме и царен чрез вяра. Бога тогава няма мир. Не мога да спиме, газът ни дяволите. Ами викам, ако Краси беше и ми казал, идете на централна гара и се фърлете под влака, вие щехте ли да отидете? Ама не бе, той нали е пастир. Ама какво като е пастир бе, вие имате ли глави бе? Вие прочете ли тия книги, прочете? Да, еми, това са свидетелства, за които Господ се е прославил. Тия хора са и царе, и те са живи, и днеска има живи между тях. И вие ги горите. Защо го горите? Защо ги горите? И резултата знаете какъв е, дойде. Брат Игнат на Болина Ривада, брат Петре, моли се за Краси, много е зле. Лекнале, в спалната, в един ъгъл, гледа в една точка, ни чува, ни говори, ни яде, ни пие там, плечи в ъгъл. Красиво начо. Не знам, сигурно се е оправил, дай Боже, нали? Защо така? Защото светлината ви е тъмнина. Щом учите хората да мразят другите християни, това не е светлина. Това е тъмнина, това е мрак. Чуете ли да мога да се говори против други християни и казва, католиците са в ада, педесятните са не знам къде, баптистите няма да влезат небесното царство. Това кой е? Кой е това? Любов ли е? Усещане. А пак за Краси ние сме преди по време на комунизма, разпространахме Библии, в неговия дом докарваха някакви чуждеци, стовараха Библии при Игнат фактически. Оттам взимахме по един-два сака и разнасяме Евангелия, Библии, но след тая промена нещо му стана на момчето. Може да го помилува, сега не знам къде е, жив ли е. Казаха ми, че станал таксиметров шофьор. Дай Боже целия му дом, четири деца имаше, всичко да бъде. И така по-натам Господ говори за Божието царство, за хвърлянето семе в душите на хората, което не знаеме как става.
посяваме семето, говориме за Бога и си отиваме. И минава ден, минава два, минава три. И аз мога да кажа за себе си, моята душа са посяли много хора, засели Божието Слово. Отец Козма, един монах, Врачанския манастир, как посея Словото. Като завърших техникума, ме пратиха в циментовия завод в Бели извор. Нищо не разбирам, аз съм завършил техника, бригадир на една бригада от 70 души. И като отидахме там, поснасен слух, парите са изпапани и ни пращат ние да им довършим работата. Те са обрали парите, са избегали разни бригади и сега ни пращат нас. И от цялата тази бригада, 60-70 души, останахме 7 души. Викам, ние па ще видиме дали е така. Не е така. Плащаха ни нормално хората, но се поснасяха в слуха. И хората слушат слуха. И един ден моите колеги отишли в манастира, на пияница върнаха и сутринта беше неделя, ме питат, бехме с дощи на манастира при един калугер. И калугера ни покани днеска да отидеме на гости на 5 чемара. И ме питат, ще ходиме. Защо ни е поканил човека, отиваме. Тегнахме се, обърснахме се, стегнахме се с новите дрехи, отиваме на манастира на църква. Отиваме горе на и те такива ги гледат, че нещо му мърлушени. Викаме, бе, човека не е поканил, бе. Идете тук в църквата, бе. Послушаме. Влизаме ние. Оказва се, че един от тия 7 души, забравял съм момичето, но му вика на прехвър, Лос Панчо. Той е бил, некога е бил певец, той беше най-възрастен. Певец такъв. Църковен. И застана на клира, пошада, пее заедно. После оказа, разбрахме, че бил и в чуждестранния легион, неговата история цяла бил роман. И свърши църквата и действително, покани ни, имам снимка на една дълга маса там до църквата на поляната. Там имаше един старец с негото бели коси, седи и мълчи. Една дума, един друг не изговори, може би такъв обед. И дядо Козма, моите колеги, до църквата е един куп керамиди и стъкла. И тия ядат, гледат там стъклата. Гледат стъклата. И той ги прегърна и вика, това ли не изпрощава? Аз, грешния Козма, ви прощавам. Аз, грешния Козма, да Бог ми няма да ви прости. Та Бог ми няма да ви прости. Викам, какво сте направили? И с нощи пияни дозорно потрошим и керамидите ви ги стъклата на търс. И това ли трябва да правим? Нахранени с печено агне. Печеното агне, не съм ял никога повече такова печено агне, беше сготвено с макарони. Печено агне вътре с макарони. За първ път съм ял такова нещо и друг път не съм ял. Нахранени човека, напойни, моли се за нас, Библията е на това там, на масата, отворени Библията, говорени и ние си отидохме. И забравихме това. И напуснахме обекта и като се срещаме тук и София, Петре, помниш ли? Помната ли? Нали заедно бехме на циментове зон. Абе, помниш ли оня калугер, бе? Абе, какъв беше то калугер? Абе, ние да потрошим и керамидите и стъкла, той да ни кани, вика на печено агне. Ма какъв е то калугер? Еми, викам, не знам. Не знам какъв е, ама е християнин. Е това, благовестие за
брат те в мен. Нали, аз съм си бил християнин от дете, ходил съм на църква, ама разбрах. И по-късно научих за този ден на Кузма, че когато дошли, когато идва 9 септември, почва да го гонат, той бега на избир и сама съм свещеници там в Чански огън и него са гонали, той се скил в лани. И когато минават руснаците от тук, той ги вижда, излиза там на шосето, излиза на шосето, некъде било сигурно между Монтана и Враца, и поздравил. И здравствуйте. И един от танковете спира. Спира, слиза един танкист при него. Здравей, батюшка, здравей, здрасти. Чухме, че ни поздравяваш тук на руски език. Аз съм руснак. Руснак, а откъде си? От еди коя си губерния. А коя деревня? Ами от еди коя си деревня? Абе, батюшка, и аз съм оттам. Абе, и аз съм оттам, бе. Имаш ли проблем? Ами имам, вика, доле бърчастите, тия комунисти ме търсат да ме пушкат, вика си той, да ме трепат. И аз се качих танка, качава се танка, дело. Ай, обратно. Или обратно ли са продължили, отиват в Враца. Застават срещу управлението на МВР, танка застава и го... Хорадия, той уния изкачат оттам. От МВР-то милиционери. Какво има, братушки, какво става? И дядо Козма излиза от танка, те се чудят. И той им казал така, отиваме за Берлин. Все някой от нас ще се върне от там. Нас може да ни изтрепат, но некои ще се върне. Ако на този човек по ваша причина падне коса му от главата му, главите ви ще платите с главите ви. И от тогава милицията пази дявол Козма. И не го преследват и така. И може ли го? Аз това го вярвам напълно, защото аз съм го живял това в Израел. Цел ден брат Христо покойния и сестра Райна и брат Петко обикалят град Яфо. Яфо, но евреите му викат Яфо. И търсят една улица, Фикус. Улица Фикус. И не могат да я намерят. И аз отивам в една градинка, две жени си говорят. На кой ме закарат? От тебе ми казвам. Случайно да говорите български, защото като ходим по улиците, за Яфо се чува българска и руска реч. Българи, те са евреи, ама са българи, там са се заселени и се чува българска реч и руска реч. И аз питам, случайно да говорите български. Случайно говорим български и пети сме българи. А случайно да знаете улица Фикус, ами случайно я знае. Кой номер търси? Ами, номер 19. Кой човек търсите? Ами, моми, еди кой си и жена му Антония. Ами, случайно, аз съм съпругата на моми, и аз съм Антония. Случайно, но нема случайно. Влизаме ние там, заведоха ни от тех и аз им разказвам за изцелението на Иван Добрев, без да казвам имена. И Мони казва, абе тоя човек с това изцеление да не се казва Иван. Към Иван, да не е Добрев. Ми Добрев. Случайно. Ми Добрев. Ами, жена му не се ли казва Лида? Ами, Лида се казва.
И тя е моя първа братовчета. И той ви питава първи картофи. Той! Ела тука, какво? Ма този човек вика е братовчет на Лидо. Така ли е? Ние с Лидо сме се вика на една маса, една срещу друга, аз сме работили. И това е случайно. Нали? И той ми пита, ти в България познаваш ли някой еврей? Викам само един единствен. Беше началник на механичния цех в Христо Смирнински, а аз бех там диспетчер. И как се казва това еврей? Ами Сами Леви. И той почна да се смее. Викам, какво се смееш бе? Сами Леви се казваш ти човек е началника на механичния цех в Христо Смирнински. Абе не за това се смея. А за какво се смееш? Ами Сами Леви ми е първи братовчет. Вие разбирате ли кога Господ ги прави? А тия цел ден търсиха фикус. А те не могат да намерят, защото тя една малка улица е била такава ге. Перетушка. Нали? И много малко. Да. И хората не знаят. Много малко улица. И точно така по една градинка беше тази улица. Така че тия случайности няма случайност. И понеже заговорихме за случайности, искам да ви кажа тук, понеже заговорихме за късметите, и една сестра Калинка, тя идва, знаете, че тя е болна от левкемия, има проблеми с и казвам много хора, казват късмет. Пожелавам ти късмет, нали? Отиваш на лечение и късмет. И вика, няма да го чета. Ето на тебе едно и раздай на друг. Ще ви го прочета. Живота на този свят човек, свети Клеопа, той е романски светец. Живота му е интересен, от друг път ще ви го прочета, защото няма толкова време, но само за късмета. Стареца Клеопа Илия в една от своите беседи споменава за подобни случаи. Виждам, че в някои поменици сте ми посочили беса късмет. Пише за късмет на дъщеря ми, за късмет на сина, за късмет на семейството. За какво сте ми написали дявола в помениците? Знаете ли кой е бил късмет? Това е бил най-големият демон, който е покупал милиони души. Казвал се още Молох или късмет. Е бил богът на щастието у римляни, шумерите и у картагенци. У римляните, у шумерите и у картагенци. Какъв е бил този бог Молох или късмет? Какво го наричаме, както го наричаме днес? Статуята му, изваяна от мед и сребро, е била превозвана на каручка с две колела. От страната на гърба е имало медна пещ, а пред него меден тегал. Отзад в късмета са хвърляли дърва, докато изваянието, образа на тоя лъжлив бог се нагорещи. Жрезите му са носени в ръцете си брадви големи и остри. Каква жертва е приемал късмета? Само кърмачета от ръцете на майките идват в селото, където живееш. Бутат колесницата на късмета с тиганът нагорещен до червено. И викат, пляскайки с ръце, който иска късмет, да донесе жертва на късмета. И тъй безумните жени, които говорили една на друга, момице, ще дадеш ли детето си, а она отговаряла, ще дам, за да имаме късмет. Вземала жената детето от ръцете на бащата, слагала го в ръцете на идолослужителите, които го разрязвали
на парчета и го слагаме на тигана на късмета, за да се изпържи. Така до 50 деца еленачета са слагали на този тиган. Така, старецът Леопа Илие е румънски чудотворец. Разбрахте ли какво е късмет? Защото ние си пожелаваме. Айде, отивай на изпит и късмет. Баница с късмет. Отивай на работа и късмет. Разбира се, Господ няма да ни укори за това, но имайте предвид, че от това, че не знаеме, но сега, когато знаеме, не си пожелавайте късмет, а когато отивате на изпит, айде Господ да бъде с тебе. Бог да те благослови. Господ да помага. Благодаря. Така нашите дядовци и старци. Информацията за това. Благодаря. Дядовци и старци са казвали с Бога напред, помага Бог и така нататък. Нали, има ли въпроси върху прочетеното слово или допълнение? Или, както се казва в Народното събрание, реплики. За тези реплики може нещо да сте недоволни, но може и да се изкажете. Може да сте недоволни. А имаше? Винаги ме е право впечатление, защото в случая почтеме, ще ми се отнеме и това, що имат. А в Лука е записано, що мислят, че имат. Което ми се струва малко по-ясно показва за какво става дума, защото всеки човек си въобразява, че това му е най-голямата ценност. И то смисъла, който го е предавал и Марк и Лука са искали искрено да предадат смисъла на Божиите думи. Но, като че ли онова в Лука, да, има разлика, като че ли в Лука, не знам, на теб ти е право впечатление, сигурно ако може да кажеш в тази. Този стих май не го четваме, други път ще го чете май. За кое? Не, в Лука е това. Същото е... Защо? Това е мое малко по-различно. След притчата... Да. И това, което има. Ето, ще го прочита. Внимавайте, прочие, как слушате, понеже който има, ще му се даде, а който няма, ще му се отнеме и това, що мисли, че има. Профлока. Може, вземе нещо, което нямаш. Да, обаче сърцето ти е в него. Там ти е вниманието, сърцето ти е в него. Това ти е максималната ценност. Ама ще ти се отнеме. Но тук аз мисля, че става въпрос за поведение, до нашето ни поведение. Дали ние имаме и дали сме доволни. Защото Господ Стария Завет биеше и наказваше евреите най-много за какво? За това, че беха недоволни и роптаи. Почват ли да роптаи, какво става? Бой, пустинята, суша и им отнема това, което има. И иска от нас да бъдем благодарни на това, което имаме. Това, което имаме, и сега нашия народ много роптаи. Винаги сме недоволни. Винаги мърмори ми е недоволен. Кой да дойде на власт не е добър. Нали, кажете ми един цар или управник, който народа вика, той е най-добрият. Може да викат, нали, аз бих на село и сестра Райна. Брат Петре, къде си бе? На село. Ма как на село бе? Ти знаеш какво става в София. Кво бе? А бе от Плиска до Орлов мост вика е пълно с народ и народа вика, искаме си царя. И викам, добре, щом го искате, Бог ще ви го даде, щом искате царя. И даде ли го Господ царя? Да. И после почнаха да викат срещу него. Ей, излъгани! Е, нали го искате? Не искате Господ, искате царя. После искате друг, искаме Жан Бидон. Ето и Жан Бидон.
Ето, доволни сте от него. Не сме доволни. И това роптание в този народ, дето сега Господ ни го дава, той или он управник, понякога ни наказва с такива управници. Така е писано. При мъдър цар целият народ благоденства. При глупав цар целият народ страда. И страда, целият народ ще страда. И затова се моли цар Гори, цар Давид, не ни наказвай, или там пророка, с глупави управници. Не ни наказвай, той ни наказва така, когато ние роптаем и негодуваме. Имаме ли хляб? Имаме. Вода имаме ли? Имаме. Покрив има ли? Какво мрънкаме се? За какво мърмориме? За какво мърмориме? Ама сега паднало градушка. Еми паднала е. Защо? Еми, аз ще ви кажа защо. Защото в Долно Камарци е падала градушка, летно време, то идва едно течение горе от Араба Конак и отдолу се срещат от Маковцево по реката, и отдолу идва облака и дъжда, отгоре идва студ, замръзне облака и долу градушката е готова. И на времето, преди 9 септември, е имало ракети, с които са обстрелвали въздух. И понеже Вуйчо ми беше кръчмар, и там в кръчмата коментирах и казват, идваха военни, обстреляваха облаци. И те дойдат, пръснат се облаците, дойдат да ядат и пият на обед в кръчмата и като забердаш и някаква градушка, тия ракетите им са отишли на вятър. И тогава Бог дава на един дядо Коста да се направи горе едно манастирче над селото, да се нарече на името на Светата Тройца, и на Петдесетница да се празнува празника на селото, като се прави молебен Бог да опази полето от градушки. И това се прави и до днес. Но някога салона на тоя параклис беше претъпкан. Сега ние отидахме на Петдесетница и имаше само една жена. И нейни роднини беха две жени от цялото село. Ама сега мана паднала, ми ще падне, къде сте на празника? Къде сте? Нема ви. Ама то не има значение, сега евангелистите ще кажа, това са идоли, не са идоли. Там се моли, наистина се дава корбан. Хората дават пари да се купат кози, овци или кози, да се заколят, да се направят два казана с ядене и върху това ядене се моли свещеник и казва: Господи, благослови, освети, очисти тая храна и който яде от нея, да му бъде за здраве, за изцелени, да е това идол. И той се моли в името на Отца, Сина и Святия Дух. А, ние не ядем идоло жертвено. А какво е? На кой идол е това? На идола Отец, Сина и Святия Дух. На идола на Светата Тройца. Това идол е. Ако там беше Бог Късмет или Бог Юпитер или някой друг, да, тогава е на идола. Това тук се прави за слава на Бога. И затова, като роптаеме и мъркаме, идват наказания. Сега, понеже ви, съм ви обещал колко имали време, 8 е, набързо ще ви прочета това, което ви обещах, че на всяко събрание ще ви прочитам понещичко от живота на някой от апостолите, защото ние знаем живота на апостолите, това, което е в Библията. Обаче, за да знаем какъв им е бил живота, нали, трябва да знаем житието на този апостол. А тия жития ги има в жития на светиите. Но евангелските християни считат, че те не са автентични, че не са верни, но те си мислят. И така, светия апостол Петър, неговото служение до първото му пътуване с апостол Йоан в Самария, нали, преди това,
Той служи в Йерусалим. Там проповядва на Петдесетница, се обръща към Господ Исус Христос. 3000 души, а след това 5000 души. В 41 година от Рождество Христово заедно с апостол Йоан отиват в Самария, където проповядва апостол Филип. И там един магьосник смущава народа. И те отиват, молят се, полагат ръце върху покаялите се християни, слиза Святия Дух и ги чуват да говорят на нови езици и да величаят Бога. И Симон, влъхвата или магьосника, иска да дава пари на апостол Петър и той да има тая дарба. А той му отговаря да се провалиш ти и парите ти, защото поиска, помисли, че Божия дар може да се купи с пари. Нека внимават тия, които си мислят, че може да си купат Божия дар с пари. Оттам той пътува и проповядва в Галилея, Юдея, Самария, Лида, Йопия и в град Йопия, където възкресява Тавита. Знаете, Тавита стани. В Кесария Палестинска по Божия запад проповядва в дома на римския стотник Корнилий, който кръщава, където кръщава целият му дом, Деяния на апостолите, 10 глава. След освобождаването му от ангела, при третото му попадане в затвора, значи той три пъти бил затварен в затвора, един път го поснаха, не ви ли казахме, строго да не проповядате от това име. И той кой му отговори? Писано е, по-добре да считаме Бога, отколко вас човече. Бог ли да слушаме? Бог каза да проповядвам, вие казвате да не проповядвате. И така, знаете случая, ангела го развърза, той отиде в църквата и там една мома казва Петър, а в това време църквата се моли за него, Господ да го защити и опази. Но те не повярваха, че е Петър. И така след освобождаването му, той заминава за Финикия и около 50-та година открива първия апостолски събор в Йерусалим, Деяния на апостолите, 15 глава, първият стих, той се изказва и открива този апостолски събор, какво да правят езическите повярвали, да спазват ли съботата, да се обрязват ли и вие знаете какво решават. Да се пазят от идоложертвено, от блудство, да не ядат кръв и удавен. Ако това вършите, добре ще стори. Така, след събора проповядва в Сирия, Антиохия, Кападокия, Галатия, Понт, Витиния, според историка Евсевий. Също така проповядва в Вавилон и отива в Египет, където ръкополага за епископ в Александрия, евангелиста Марко. Оттам написва първото си послание към иудеите пръснати из Мала Азия, прели християнството. Марко е сестрин син на апостол Петър и мнозина считат, че евангелието на евангелист Марко е просто диктувано от апостол Петър. Той му е доктуван и той му е разказан и Марко е записан. След смъртта на света Богородица, апостол Петър извършва последното си мисионерско пътуване. От Йерусалим той отново отива в Египет, а оттам заминава за Британия. Връща се в Гърция, посещава Коринт и много градове на Гърция. В 67-ма година пристига в Рим, където написва второто си послание. Предвестен от Господа, че скоро ще напусне своята земна хижа, 2 Петро 1.14, на 29 юни 67 година е разпнат на кръст, но по негово искане с главата надолу, защото твърди, че не е достоен да бъде разпънат като своя спасител. Епископ Климент погребава апостола и много християни, самият епископ, често посещават гробницата, в която той се е намирал, а сега върху тази гробница е изграден един от най-
великолепните храмове на света, който се казва Апостол Петър. Папския храм. Там се служи. С няколко думи, понеже тук пише, нали, миналата, той апостол, трябва да си припомним, за да видим, че не е само в Евангелията, тия хора са обикалили света и тия 12 апостола обръщат, света обръщат. На минали път говорихме за Свети Андрей, Русия, Армения, Грузия, това там християното. Се е пръснало, помни. Украина. Коя година е разпънат, брат? Полуостров. Моля? Не чу, коя година е разпънат? 67-а. Коя година е разпънат на кръста? 67-а. И следва. Та, който отива в Рим. И да, там има една книга на един поляк. Е, Кубадис. И той тръгва да излиза. Да. Господ усеща и казва къде е. И мога да се разпъна пак и тогава е. Да, това е, това го има в Литието, това като предание, че той, християните са го убедили, когато Нерон запалва вече Рим, че много ще загине, да бяга и той се съгласява, тръгва, но го среща Исус и му казва, апостол Павел го пита, Кубадис, къде отиваш в дома, къде отиваш, Господи? А той отговаря, отивам да се разпада втори път за твоя народ. И той тогава се засрама, връща се обратно, арестуват го. И сега един мой съученик, като му разказвам за това и казвам, сега не, абе, ти как си въобразява се? Апостол Петър, апостол Андрей, апостол Павел са се съгласили да бъдат разпънати. Единственият апостол Йоан, ето живял до дълбока стара. Всички други са били избити, хванати на кръв. Или посечени. Или посечени с меч. Апостол Петър посечен. Павел. Петър опознал. На кръст. И ето викам, апостол Петър бил разпънат на кръст с главата надолу. И стоял ми казва, това апостол Петър бил много хитър. Какво му е хитър? Но той е знаел, че няма да се мъчи, вика. Като го бъдат на главата на долу, кръвта идва на главата, получава Исус и умира. А иначе Исус се е мъчил, то значи е бил много хитър. И не знам жив ли е той мой съученик Стоян, какво става с него, но отиваме с него на Битоша и му говоря, с това ми казвам, че като няма това, проче, кой да говориш, дай Боже да е попаднал от въпроса. И седнахме да си починем така. И аз се помолих, викам, Господи, чуваш ли нашия разговор? Ако чуваш нашия разговор, състоян повете, кажи на уния косачи да ми извикам да почне да копам. Мислите ми не са се свършили вече, когато уния станаха дома косачи. Ей, вие двамата, я е лапе тук, бе. И ние отиваме, аз кучих, зарадвах се, кучих, отиваме там. Я взимайте косите тук, да видим дали може да косим. Викам, дай ми просто да се наточим там. Наточих я, почвам да косам, обаче им питам. Ама вие косите като на върговете, е така, тук видиш там, видиш коса, половината трева остава. И казва, бе, къде сте тръгнали като изоглавени и спали на търва? Идвайте тук, че ви плащаме да си косите и си карате по някой лев. Абе, викам, ние левовете ги скарваме за вода. Там в дима и в пушика, па тук идва малко на чист въздух. Обаче аз се зарадвах много от това, че ми се отговори. А той му се промени това настроението физиономно. Промени се. И аз му казвам, разказвам, Стояне, аз си помисли, да ме повика, помисли, Бог чу и им каза на тия хора, това е телепатия, но няма никаква телепатия вече. Това е предаване на мисли и на разстояние. Това е за коравел човека и ти се мъчиш на покръщ. Ама няма телепатия и тогава аз се моли, Господи, има ли телепатия? Съмах един сън, един ангел дойде и каза, няма телепатия, това е духа на истината.
Това е духа на истината, който ви свързва един с друг. Никаква телепатия. Това е измислица. Нали, има обширно житие на апостол Петър, но и в необширното житие на светиите може да го намерите да прочетите за апостолите, четете, защото там ние виждаме как са издържали тия хора, на какви мъчения са били подлагани. И няма, когато дойдат проблеми и нужди, и ни подгонат, и нас ще може да устояваме. Една сестра на Надежда Бояджиева се казваше, ми даваше на времето книги. От едно време книги. И имаше едно пространно житие на свети, в което по-пространно е и описан живот. И тя ми дава тази книга да чете, но при едно условие. Да говоря против протестанта. И аз се взимам, че да е, аре, когато ще почне да говориш против протестанта. Ма какво да говоря против протестанта, те нищо не са ми направили. Ма аз за това ли ти ги дам тия книги? Аз ги чета за мене си, не за протестантите и не за католиците. И така, преда ми дава от тия книги. Иска да говоря против протестантите. Гайдарите викат, искаме да говориш против католиците и православие. И всеки иска да говоря против другите. Аз не искам да говоря, а искам да говоря за Исус. Така, нужди. Нас хотили си? Ти си. Е, променил се, благодарял се. И аз съм благодарен. Очите. Да. Искам да се помоля, ако искаш да се помолиш за тоя Ганчо. Кой? Ганчо, дето е паднал по стълбите и в този момент е получил инсулт и парализиран на... Ганчо или Ганчев? Ганчо. Защото ми се обадиха да се молиме за Жорж Ганчев. Не. Ето е бил паднал нещо. Пада по стълбите в този момент и той мисли, че това е поради мила чешташката и се плазнава. А, се е пълза, а това е било инсулт. Това си е чист инсулт и да се молим за Ганчо. Добре, Ганчо, ще се молим. Ние в камарата имаше Ганчо. Помниш ли Ганчо? Да. Вярва. Вярва. И като идвах в момента в рейса, му се обадих и той вика, молете се там за мене. Добре, се молим за Светла. Теодея се ме обади тук. Вълна от рак. За Гергин и неговия приятел. Помните сигурно, че се молихме на Боли на Левада. За един младеж дойде с... Един дойде с такава... Патерица. И там седнаха на първия ред, молихме си. Той каза, огън се запали по гърмака ми, по крака ми. И после излезе на лъка и скачеше там пред стълбите. Не знам дали ги видяхте. До сега отново и двамата имат проблеми, по-добре са и двамата. Нали, Гергин и някой приятел, но вика, молете се пак. За нас, молете се, Господ да ни изцери съвършено. Ама има спирачка в тях. Спирачка има някакъв. Еми има спирачка, Бог ги изцерява, това имаш, значи нещо има. И трябва да се изповядат нещо да... Изкупатия ли? И се молиме, Господ, ако им открие нещо, им казаха ми. Ама той идва там на 27, там и се скрие там в... Тихомир. И му има, излез напред да се молим за тебе. Един път си получил подобрение, излез още един път. Има случай, когато слепо родения там Исус се помоли за него, вика, виждаш ти, виждам човек секне до дървете. Още един път се молим, вика, почна да скача, виждам. Той при Исус може да бъде два пъти, па не от веднаж. Нали това ти се дава, за да... Ти усили вярвата. Ето Господ те посещава. Нали той каза, от врата до гърба ми огън мина. Тук по краката ми мина огън. Нали аз не имам огън, не съм, нямам такава огнен прескачка. Той огън е огън на Святия Дух. Кажи, брат. Аз ще се моля, но преди се моля, трябва да изповядам нещо. Грехове да изповядам, защото като се моли пред него изповядат, молитвата няма сила в мен.
Сега, брати и сестри, той брат Петър днес не знае. Тая песня, на къде печатиме, участват доста народ, изживяват средства, но текстът е отговорността е моя. И при поправянето на грешки, песенката аз също допусна грешки, грехове, затова моля да ми простите, и Бог да ми прости. Нали, трябва да се узаконим и да кажем как ще пеем. Точно по тази песнарка или както ги сме ги научили и ги помним. И затова тия поправки не са толкова важни, брат Христо и брат Тодоре, не са толкова важни, защото представляват буквата, а тая буква убива. И тая буква раздразнява. И тая буква не годуват хората с нея. Верно, има неща, които хората, нали, стана дума за мили, мили Боже, мили Исус. Еми, некои хора така го правят, мили Боже, мили Исусе. Но не може да се моли миличък Боже и миличък Исусе. Трябва да обясним на хора. Защото миличък означава да го унижиме. Исус не е. Аз съм чувал, обаче кино жени се молят. Исус е Исусенце, помилвай. Ама Исус не е Исусенце, бе. Ама Исус има власт на цялата Вселена, тъй се молят и Исусенце. Е това нещо, ама не може да ги отвърлим тия сестри, да кажа, абе аз се махай да вие не сте християни. Нали? Те мислят, че по този начин ще го милостиват Исус, като го наричат Исусенце. И затова и аз ви казвам, нали, хората, които са ме наричали, тук да не мисли сън и весън, но казвам истина. Хората, които са ме наричали, Петър човек, Петър, Пешко, Петър, всички тия хора след това се окажат, че са ми врагове. Дойди, дойди, ви казвам, че тия хора, които ме наричаха Петър човек, а Петьо, а Пешко, бяха години при там Румен Никол да пишат доноси против мен. Всички дети, които ме наричат Петърчо, Пешко, аз не съм Петърчо. Аз ако съм Петърчо, ще бъда не толкова, но 3 години. Съм Петърчо, аз съм Петър. И ти, брат Христо, запомни. 30 години пее там в 50-та църква една песен, я знае на Исус и ти я измениш и тя ще изпее както си я знаеш. Дали ще си изпееш както знаеш? Ма така и аз ще изпея, вие ще изпея. Затова тия корекции, моля ти се, пиши ги и обяснавайте тук, както сега обясняваме. Нека, нали, да не пееме, нека така, ако ги вземат имота, това и това и това. И здравейте, като ми вземат, това пак ще пея. Това пак ще пея на Бога и ще кажа, Господ даде, Господ взе. Да бъде името, ама да кажа, нек ми вземат здравето, нек ми вземат. Еми, това предизвикваш Бога. Предизвикваш го кажа. И това, то е прав, но трябва да знаем, тия неща да се обясняват. А по-добре е да пеем тихичко, хубаво, да се слушваме. Имаше една мила сестра на Бачо Киро на времето, Бог да я благослови, тя скоро почина. Цялата църква пее, но нейният глас се извива отгоре над всички. И дразни всички останали. И аз отивам и казвам, сестро, абе слушвай се, моля ти се, слушвай се, другите какво пеят сега. Не мога, брат Пешо, не мога. Не може да не може. Святия Дух ми изпада. Но не е верно това. Защо да не е? Защото Святия Дух, пророческият Дух се покорява на пророка. Покорява се на те пророка, да ни... а ти го правиш, вижте ме колко много хубаво пеят. Не разбирам от музика, нито от хорово изкуство, но мисля, че редното е да се слуша. Ама точно това е в синхрона на хора. Ама в този синхрон бабите ги вижте по селата как пеят. Едни и други се слушат и се получава хубаво. Така, правда ли сме казано, родите си страстен. Имате много поздрав от моя съпруг, той е в Кирогор, защото се обрина. Онзи ден се обрина целия и в окръжната там го кърваха на разни там вливания, но на другия ден се обрина още повече. Вечерта се прия и се обрина и там е да се помолим. Обрина са казали се, че от лекарствата. Ама, дали от лекарства, ама ви от храна нещо?
Ява нещо. Той е ява, обаче в Пирогов, пък казаха, че не е от храната, а било много лекарствено за предвиждали. Натровил се от лека. Обаче има и такива сега разни и са се навъдили щипалки, и то много едри ми казват. Аз не съм ги видел, ама щипалки по, може би, по 10-15 сантиметра, те са е толкова маленьки. Може би от влагата, ето и змии са се появили. Еми аз може ли да кажа? Аз се победувах много дълги години от това заболяване, седна хрема се казва, от края на април, докато се ожене. Но Бог ми изцели, слава на Бога, минах през много перипетии, грешни диагнози, така, да дори случих и страхова невроза от нещо. Но сега съм здрава, тези това е дъждовна, но съм изцелена от тази болест. Слава на Бога! Сега съм да прослава Бога, защото при мен беше нещо подобно, като тази алергия. Човешко решават човеците, че или е от лекарства, или е от храни. Абе да ви кажа, че от много неща беше. То някакъв ужас. Като ми изследваха за храни, аз не трябваше да се храня. С лекарства нещата са подобни, но че прекаляваме с лекарства, значи прекаляваме. И особено някои хора, като им напишат един мой познат, 28 на ден трябваше да вземе. И като видял гастроентеролога какво става по стомаха му, по червата му, и казал, бе, гледай, показвам му снимки, защото с камера, като се влезе вече, може да се вижда какво става. Гледай какво се случва с тебе. Ти си прекалил с лекарство. Това ми е за това, другото ми е за еди. Какво си? И всичко му е полезно. Той си въобразява, че това са полезни неща. И ми се оплака, ми се, че този доктор му казал, няма да се толкова, почнал да ги задраства и са останали само 8 на ден. Нали? Аз самия преживях такова нещо в продължение на 2 години, ужасно е, казваме, сърбеш и болка по места, където в дълбочина не можеш да реагираш, нищо не можеш да направиш в дълбочината на дланите, на ходилата отдолу. И благодаря на Бога, но ще ви кажа, че имаше пост. Имаше молитва, но имаше пост. И този пост беше продължителен 6 месеца. И в продължение на това време, аз една част от времето в големи страдания, друга част от времето в смирение и в въздържание. И Господ разреши въпроса. Казваха ми, сега ще внимаваш дрехите, нали? Какви дрехи ще носиш? Очалчето може да се възбуди алергията. Възбуждаш се от, примерно, от кестеновите, от полени най-различни миризми също. Какво ли не? Щяха да почнат инжекции, такива, които да намалят чувствителността на организма. Напротив, свръх реакция на имунната система. Това е свръх реакция. Сестра Вешка, на любимила майка. Благодаря на Господ. Отиваме при нея. Мила е лекар. А Весе, защо ги пиеш? Кръвното ми трябва да бъде 120-80. Абе, ти си на 90 години и сега кръвното иска да е 120. 120 на 20 годишни, айде и на 30 годишни. Ема над 30 нагоре. Трябва да бъде и на 90, и на 20 години трябва да е 120 години. Еми, знаеш, една умрел лекарство, да и на 120, не може да е на 120. Един ден може да е. Ама аз на 120 ще припадна, бе, пач. Какво не знаеш? Аз от войник съм със 140 кръв. От войник. И сега, когато е 140, съм най-добре. Като си дойда от боли на ливада и си примерах кръвното е 120 и почвам да залитам. На 120 организъм се е свикнал и 120 ми е ниско кръв. Кръвното ми е ниско. 140 ми е добре. И аз съм на 180.
и 3-4 години, сега ще искам 120 на 8. Може ли да стане? Може. Хлобазелин, какво беше? Взимаш ли хлобазелин? Не, молитва. А, молитва за 120. От утре почвам. Господи, искам моето кръв 120. Ами да. Добре, моето е 110. И това ми е нормалното кръв. Сега отъпва 110. Ама ти трябва да ядеш пак, ой да стане 120. И по една чаша вино и става 120. Ама това е повечето състояние, бе, да искаш да е точно така. И тия лекарства, ето веска и спи, са шепи лекарства, за да си направи 120 на 70 и отрови. Отровиха. Вие, и аз си казвам, бе, се не бой се, ето аз съм толкова години съм. Жив и здрав на своя смен, държи Господ на 80 и колко година. От войник аз съм си 141 на 80. А, да се помоля, още за молитва, ако може, за тия бесовски нападения, както и руска, дето казвам за змиите, това и другите, и Атанаска също, тя според мен... Да се молим за тия жени, тя е психично натоварена. Атанаска, знаеш какво е. Имаш ли информация за Галабина? Ами тя ми се обажда и днес ми се обаждава да ти кажа да се молим. Не вика, ние се молим за нея. Да ми кажа да се молиш и да, да отидеш, молим, да. И да отидеш пак. Ама аз имам един списък и винаги се моля. Винаги се моля за нея. Да, аз тя е самотна жена и за такива хора. Трябва да се молиме. Запомнете го това, тя не го признава, обаче тя, това е истината, че нали, като разговаряхме на времето още, след като е повярвала, са дошли едни сестри в дома и един брат пастир и са видели там икони на разни цвети и тя казала, събирай всичко това и го хвърли вънка в кофта за буклук. И като го изсвърлих, вика, от тогава няма спасение. Защо го изсвърли? Защото те ми казаха, че са идоли. Викам, снимките на баща ти идоли. Като имаш ли снимка, дай ми да я фърля, викам, тоалет. Е, ма това не е, това е снимка. Ами това е същото, това е рисувано. Добре, ако ти за тия икони или за тая икона тук, нали се молиш и казваш, иконо, може ти да ме изцелиш. То не има да стане, иконата не има да ти. Ама ако кажа на този, който е на тази икона, Исусе, изцери ме, какво става тогава? Мисля, ми изцери, изцеряваме. Исусе, това, което те доближава до Бога, не е идол. Това, което те изолира от Бога и те отклонява, то е идол. То е идол. Едно коте може да ти идол, едно куче може да ти идол. Може да ти идол едно куче, едно на котка. Така, други нужди. Аз искам да поставя тая нужда, която се обсъждаме. И на мен така ми варира кръвно, днес ми е високо. Високо ми е, да. Пулса ми е нисък, така каза лекара. Сега нали се сменят тия лекарства, дето си ги пуснали по мрежите, не знам. Да, защото казват, че били канцерогени. Да, ментета. Има група канцерогени лекарства. Просто Бог наистина да сложи в контрола всичко, защото сърдечните проблеми, които ги имаме и ние такива, рикошират абсолютно. Кажи. Господи, за нас и за семейството ни. За семейството, за тебе, за Павло и Царя, за брата, Панталай, добре. Ами пристигне приятел от Франция и сега. Алекс. Стефан. Стефан. Да. Където идвахме преди време за сина. Той имаше операция неврохирургия. Брат Сашо, скоро бяхме. Сашо с неврохирургия има проблеми. Добре, да се изправим. Господи, молиме те, ти чуваш. Вълнуваме се за много неща, но сме зависими от тебе. Да, Господи. Всичко. И здравето, и силите, и знанието, и разбирането, и храната, и облеклото, и въздуха. Всичко е в Твоите ръце. Амин. Господи,
Ние съжаляваме за всичко, което сме съгрешили пред Теб и пред човеците, откакто се помним до днес, до този час. И затова Те молиме да ни простиш. Молиме Те да простиш греховете на нашия народ, които вършат в незнание, в неразбиране, в измама и лъжа от лукавия. Молите да опазиш страната ни от сатанисти, от лъжехристи, от антихристи, от богохулници, които вкарат и децата и младежите под проклятие. Милост, Господи, за свещеници, за пастири, за учители, за наставници, милост за целия ни народ. Амин. Слава да бъде името Ти. Помилвай народа ни, Господи. Алилуя. Смили се над България, Господи. Да, Господи. Опази България от катастрофални наводнения, от катастрофални бедствия, от катастрофални заболявания, чуми, холери и други. Молиме Те, Господи, за тия труженици и целените. Ако това е, говори народа и негодува и счита, че това се прави умишлено, за да се вкарат в безмер араби и всички они, които са в Германия и другите страни от Европа. Ние Те молиме, ако това е истина, да бъде разкрита. Амин. Да се разкрие. Да не се измъчват тия труженици там. Те се обичат козичките, овчичките, агънцата, като дечица. И сега ги убиват пред очите и ги хвърлят в един голям трап. Господи, моля Те, ако това е хитрост и е някакъв дяволски план, молиме Те да го разкриеш, истината да излезе наяве. Слава да бъде на името Ти. Благослови тия хора, които загубиха овците си, козите си. Не може да им се плати. Те са свикнали с тях. Молим Те да ги благословиш и да им даде здраве и сили. Сине Давидов, мили се за тях. Молим Те за тази жена, която е видяла змия в гора си там. Опази от тази змия. Моля Те, опази от страха. Моля ми Те, разкрий тази змия да бъде унищожена и премахната от дома й. Господи, смили се за Атанаска и промени поведението и държанието й. Моля ми Те за Галина, Господи, смили се и тя е самотна женица. Мило за тази жена. Моля ми Те, Господи, за Валентина и не я лъжат с някаква нова книга на Билко Лечители. Моля Те, помогни да погледне на Тебе, на извора на живота. Алилуя! Молим Те, смили си за нея. Вдигни я, Господи, изправи я на краката й. Милост, Господи, за брат Наско, който е между нас, има проблеми. Ти ги знаеш всичките до един. Дай му съвършено здраве, духовно и физическо здраве и целение на духа, душата и тялото му. Господи Исусе, молим Те за сестра Цонка, молим Те за захарта, за кръвното, за сърцето и целия съвършено здраве дай, Господи. Помилвай и благослови. Мир и радост дай в душата й. Молим Те за Иво, дай му съвършено здраве. Господи, благославяй ги, пази го. Молим Те, Господи, за Стоян, за Иван, за Иванка. Помилвай ги тех и домовете им. Да, прибави ги към спасяващите се. Амин. Слава Тебе. Амин. Молим Те, Господи, за тази сестра, която е от Самоков е дошла тук. Ние Те молим и за нейния син и за тази жена, която там се е настанила и се е залепила за сина й. И не желаят да се венчават, да се узаконяват, да живеят в грях. Ние Те молим и да ги вразумиш и да ги докараш до Господа. И ако е волята Ти, да ги събереш, да се венчаят и узаконят, защото трупат грехове, като живеят в блудство. Моля Те, благослови сестрата, здраве и сили и дай. Благослови сина и мъдрост, знание и разбиране му дай, как да постъпи с тази жена. Господи, благослови Иоанна и проблемите и помагай и в бизнеса. Влад Георги, помагай му в работата, брат Иво, помагай му в работата и други, които работят. Бъди милостив, помагай му в работата. Молим Те за Лора и Емилия. Господи, промисли и за работа и за тях.
Милост за Бойка, Господи. Помогни да се мобилизира, да се стабилизира, дай здраве и освободи от това немощен дух, освободи от това немощен дух. Помилвай, Господи, и това момче Михаил, който весело го предлага, смири се за него, благослови го, помилвай го. Господи, молим те за тази жена, която ми е писала това писмо. Подбуди я да ми се обади отново, да се чуеме, да се ние те молим за майка и благодариме ти. Лекарите бяха казали максимум 3 месеца живот, последен стадий на рак. Но ето минали са 9 месеца или 10, не знам. И тя е по-добре и по-добре, и тумора е изсъхнал, умрял, мъртъв. Ние те молиме, харизма така, да направи, че да бъде изхвърлен този тумор. Ти си мощен и силен. Без операция. Да бъде изхвърлен тумора, да не я режат, да не я помогат. Смили се за тази жена. Слава да бъде ли ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Мили за Симеон. И цари го, благослови го, възстанови го. Молим те за Негото духовно и физическо укрепване. Милост за сестрата Вирушка, за Христо, за Панталей. Благослови това семейство, укрепи здравето им, силите им. Молим те за този наш сънародник Стефан, който живее във Франция. Молим те за всички наши сънародници в Кипър, в Гърция, в Германия, в Италия, в Испания, Франция, в Русия, Молдова, Румъния. Господи, бъди с тях, пази ги, където и да са по лицето на света. Пази ги и помагай. Благодарим ти, че ето при много катастрофи тежки, обикновено чуваме информацията. Няма пострадал българи, няма пострадал българи. Благодарим ти, това е от теб, Господи, защото е писано в Авакум ли, не знам къде пише, некъде и от малките пророци, няма катастрофа, за която Бог да не знае. Всичко е приготвено за наказание на нечестивите. Господи, не ни наказвай, но ни помилвай и ни благослови. Сине Давидо, смири се за нас. Молим те за брат Ясен. Ръководи го, пази го, помагай му Божието Слово да проникне дълбоко в него, да се насажда, да поникне, да расте и да дава добър плод. Молим те, придружавай сестра Таня, там където отива, милост за Стоян. Развържи го и освободи го това тяло, което го лъжи и го мами. Моля те, Господи, съблечи духа, душата и тялото му от тоя прилепил се като и яйца към него и го измъчва и го изсмуква. Моля те да умре тоя нечист дух и той да бъде съвършенно и царен и възстановен. Благослови брат Тодор Патриков, дай му съвършено здраве, съвършен мир. Благослови дъщеря му, благослови Лили. Молим те за Антонио, молим те за Елия и цари, храновода, кървей. Премахни всички болки и страдания в тялото и малкия Теодор. Господи, пази го и помагай. Благослови всички Твои люди, благослови нашите братя в 50-ната църква, в баптистката, методистка, конгрешанска, православна, католическа, по целия свят. И особено те молим за нашите братя и сестри в Египет, в Сирия, в Нигерия, в Индия, в Китай, Северна Корея, където ги преследват и гонят. Господи, слава да бъде името ти. Ти държиш цялата земя в Твоята ръка, за това те молим. Побързай на помощ на ония, които ги гонят заради името ти. Сили им давай, за да прославят името ти, Господи. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, славим ти и те величаваме, Свята Тройце. Вини сега от глава на глава и нека силата на Святия Дух да протече от тебето на главите ни до петите ни и да бъде изцерена всяка болка, всеки микроб, всяка болест да изчезне
Амин. От телата ни, душите ни, духовете ни, от домовете ни да изчезнат всички болести и страдали. Слава да бъде името ти, благодарим и ти, Господи. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радостта и мяна, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнем и за малко. Върху ми опозил катастрофални наблюдения, земетресения. Виждам така, е така Библията и се разлиста. Сутринта ви дайте един много голям рог. Може би това е рога, който е така, около дълбок и на тук така. И си мисля дали не е рога там да равят... Животните. Животните. Значи една жена, ако знаеш как ревеше за животните, как ревеше... Те са свикнали, бе, те си ги обичат. А и това са много средства, тия издръжка, какво е това? На един човек са убили 800 овце. Това за Валентина, да. Как вместо телевизия Библия, вместо ТВ Библията, тя гледа там по телевизията и на различни нови лечения. Ден лошки телевизора и работи. Не, не става така. Телевизора няма говор, но тя гледа само картинките, снимките. И казваме, облъчвате,
нали, трябва да намериме квартира, всичко заето, беше около нова година. Отидахме в квартирни бюра там, има хора, които дават квартира. И там един възрастен човек каза, ами аз имам една стая, обаче трябва да ви кажа, че вътре има телевизор. Ние сме гледали и телевизора днес, дали ще се съгласите да преспите там. Телевизора е работа. И считат, че там, където работи телевизор, не трябва да стат хората. А тя цял ден лежи и цяла нощ гледа телевизор. Не може тя се облъчва. Казвам. За брат Наско, като се молим, дойде благодарен върху мен. Топлите, като година. Аз ще се смири на мен. Амин. За някакъв мъж, Михаил. Дете. Виждам, дим и една цигара. Майка му сигурно пуши цигари. Е тук весело да им кажа. Казвай. За брат Димитър Ярчев, виждам една вишка се дига. И ми се дава такова, да не кажа отношение, но че трябва да проповядвам. Това е вишката е като ангон, да. И знаеш, че се дига над хората. Е, трябва. Али, учиме се, учиме много. И трябва да станем. Вижте, Горо Каварци са завършили някакъв курс при един порадък, ромите. Роми някакви има там, Филип, някакви курсове, такива Филип не бага. И завършва. И ровни, казват, ами, Бабричко, айде, какво, не отдачавай, да ви не отдачавай. За проповедници ви, ай се това да кърме това курзе. Айде, води ни по България и назначавай за проповедник. Те искат да го приложат на практика. Така да... Опазване на България от бедствия, аварии, катастрофи, болести. Виждам малък самолет от този тип, дето е на селскостопанската авиация, лети в небето. Ама не пръска нищо, просто си лети самолет. За Валентина виждам малко вулканче не за харосан мед. Какво виждаш? Малко вулканче не за харосан мед. За жената от Самоков, за който сина и, сина и... Сина и да, живее в грях. А в черен локомотив, парен локомотив, но седи само върху. По-скоро е изглежда е музея на експоната. Но е лъскав. Не, черен влак се композира, не е хубаво. Не, той трябва да реши. Ние не мога да се бъркаме на хората, но апостолите събраха в Йерусалим и решиха. Езичниците, които сме българите, да се пазят от само 3-4 неща. Едното е да не ядат кръв, да не ядат отдавено. Отдавено значи отдавено във вода и отдавено от животното. Отдавено и кръвта го е в него. Това да не ядат. Да се пазят от идоложерпено и от блудство. Това е блудство. Това е блудство. Не може да се живее в блудство, защото пише блудниците, няма да не спят тебе щурца. Ние си казваме, те се обичат. Добре, като се обичат, женете си като се обичат. Е това, ама той не иска, ли? Тя не иска, или тя не иска, ама и да че отидате двамата в ада. Когато се живее заради телесното участие и удоволствие, то си е блудство. Еми, то си е блудство, защо се прави? За Бойка имам две видения. Първото е овчар с гега и с ямурлук, второто е овчица. Ама отделно са двете видения. Кротичка като овчица и сега трябва да взима ябълка и ние да пасе овцете.
Така да Пантелей, семейството му виждам, виждам го в една лодка. Обаче не е кану, обикновена лодка, но гребе като канонист, като каякар с едно гребло от едната страна и гребе, и гребе. Абе, хубаво е, той имаше така, как се казва тия, не лодка, направено за гребе. Кану? Кану? Не, не, не. Тренажерка не е. Така, за Елия виждам войник с, с шлем, меч и щит. Значи Елия е облекла Божието си оръжие. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за тази вечер, за това събрание. Молим те, който е прекрачил прага на това свято място и е дошъл на това място, да си отиде от тук, не такъв какъвто е дошъл. Ако е бил болен, да си отиде здрав. Ако е бил наранен, да си отиде успокоен. Ако е бил, Господи, притеснен, да бъде радостен. Молим те, отпусти ни с Твоя Святи Дух и ръководи ни души святи. Слава да бъде на името Ти, да благослови съдът ни и почивката ни. И ако е болен, да Ти говори ни на сън и в нощно видение, за да бъде за наше вразумяване. Всичко да бъде за наше вразумяване, за да се поближаваме по-близко и по-близко до Тебе. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух. Един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с роднините ни, с църквите ни, с църквата Христова на това място и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи. Амин.